момента е жестока поледица долу. Направо е неуправляем камиона. Те са станали на буци лед такива големи. В насрещното имаше такива, където чистят и мятат сол. Обаче явно не са минали от тук. А това е Белгия. И ми е много интересно какво е станало. А, един камион качен на пътната помощ. Е, колко техника. Е, един къде е влязал. Един как се ударил. А, една дискордия. Дискордията как беше излязла от това. Е, много тъпо. Ай, тук още качени камиони, ремарке и тако. Бог да пази, Бог да пази. Много е приятно. Това е Белгия, от Намур надолу за Люксембург. Преди Арлон сме, в смисъл до Арлон има 43 км. Е, тук пишеш на табелката, това не мога да се види в тъмното, защото е заснежена. 43 км до Арлон. Много гадно. Ай, вандат. Тук е какъв излез. А тя са опашката е до Люксембург, гаранция. И жесток вятър има, жесток. Трябва... Его, аз карам със 70 км в час. Много е неприятно времето. Аз съм и много тежък да е в момента. Ама... Трябва да се кара внимателно, принципно, защото... Защото е много опасно. Изключа радар детектора, т.е. аз не превишавам скоростта сега. Е, толкова време кара зад мен, аз мислех, че е полицай. Това е някаква баничарка. С 70 км в час кара зад мен е 5 км. Защото ченгетата е така, застанат зад тебе и ти мерят скоростта. Понякога. Ай, вандат. Тук опашката е гаранция до Люксембург. Аз като видях колко камиона са се намляли, то е минимум един час, докато дойде техниката, само да ги разместват. Така, карайте внимателно и умната.